Скъпи приятели, имаме удоволствието да ви заведем в галерия Ракурси в центъра на София, където Чавдар Гюзелев представя изложбата си Свободно прелитащи глави с живопис и графика. За това интересно съчетание на различни стилове и техники ще ни разкаже малко повече самия автор Чавдар Гюзелев, както и една от кураторките и съоснователи на галерията Русица Чушева. Приятно гледане! Заглавието е много интересно и да, аз отговорих вече няколко пъти се случи на този въпрос. Автор е всъщност Явор Гърдев, нашият известен режисьор, мой приятел, с когото сме от години близки и го помолих да дойде да разгледа, да види моите работи. И той написа и така няколко реда, нещо като мнение, като рецензия, като впечатление и го беше го заглавил точно по този начин. И аз му казах, че много ми харесва и ще го присвоя за заглавие общо на изложбата. Това е историята. Тази изложба първо така поради епидемичната обстановка се отложи няколко пъти. Беше планирана за преди година и нещо. И така стана, че поради може би тези отлагания се натрупаха малко повече работи, които така вървяха в две паралелни посоки. Едната беше тази моя работа продължива почти две години с тези голямоформатни литографии. А другите неща са живопис, направена с акрил върху платно. И поради стеклите си обстоятелства решихме да обединим тези две. Така, може би, лично аз се съмнявах дали ще бъде много удачно. Но в крайна сметка те са правени от мен, от един и същи човек. Тематично би могло изложбата да бъде разделена на две, именно поради тази така разлика в техниките, защото литографиите са един цикъл, който е, не може да се каже, че има много допирни точки с живописта. И те са продиктувани така от самата техника, стара класическа техника на литографията, с няколко удара, с няколко цвята и са правени от 19-та до 21-та година. Другите живописните работи са също така. Общо взето ние с сътрудничеството ни с галерия Ракурси е около така, период между 2 и 3 години. Това е вече четвъртата изложба, която в крайна сметка решихме заедно да обединим. По принцип, ние работиме с Чавдар Гюзелев от доста години и следиме работата му. И идеята беше да направим изложба с произведения, които работи последно. Това беше миналата година. За съжаление, поради ситуацията с COVID се мини два пъти датата и остана за тази година. Следяхме междувременно какво работи. Отидахме с колежката Руми Йонева в ателието на Чавдар, за да се спреме все пак последно какво ще остане от това, което работи. Подбрахме заедно с него естествено произведенията и тогава взехме решение да се включат и литографиите, защото да, те са различен стил, но въпреки всичко си лечи чочо във всяко едно произведение. И може би даже литографиите са му според нас повече свързани с сценичната му дейност като сценограф, защото има такива елементи, точно все едно е на сцена, представление и нещо се случва вътре.
което много ни допадна и всъщност малко така всъщност се получи една прекрасна изложба според нас, точно защото се двете течения в работата, малко така може да се изразя, влезаха в една изложба и стана много добре според нас и публиката също го оцени и всичките така хора на изкуството и не само нали, и на театъра бяха много приятно изненадани и така се получиха много ласкави отзиви от всички. Моите работи не се съдържа някакво послание, защото това дори малко ми се струва високопарно казано. Артиста, художника, визуалния артист да търси някакво послание. По всяка вероятност в началната, първоначалната идея се съдържа, би могло да се съдържа и нещо като идея, концепция, съдържаща в себе си някакво послание, някакъв призив или както щете го наречете. По-скоро това е в моите работи поне. Не е целенасочено и аз оставям голяма част на интерпретацията вече да се получи постфактум от хората, реципиентите, гледащите и приемащите и вълнуващите се от изкуството. В крайна сметка вече произведенията, когато се окачат на кабалетното изкуство, когато се окачи на стената и то вече принадлежи на интерпретациите на публиката. Това е. Моите обяснения, дори да са да включват някакви сериозни детайли и подробности, по-скоро биха, може би, даже навредили, отколкото да помогнат за тълкуването им. Ами, по принцип, тя всяка една изложба е уникална, защото всеки един автор, с който ние работиме, носи уникалността в себе си. И всеки един от тях създава един разпознаваем стил и това е хубавото, когато погледнеш една работа, да разпознаеш кой е автора. Усещаш винаги в произведенията част от неговия натюрел, неговата идея, духа, който влага, начина му на работа и това го отличава от всички останали. Съм участвал няколко пъти вече в различни културни центрове, институти в български, в чужбина, в Виена, в Лондон, в Берлин. Не, в Лондон не все още. В Париж, така че предстои това нещо да стане и в центъра в Лондон, от което съм щастлив. Разбира се, това е много ценно, дори само за диаспората, която е българската в Англия, в Лондон, ще бъде под всяка вероятност вероятно. Интересно, тези от тях, които нямат възможност да видят наживо нещата, които правя тук и разбира се, моите колеги, артистите, така че този обмен е чудесен и успоредно с това, ако успеем да представим български автори, така да се докоснат малко повече хора от съответната страна, разбира се, е много добра, много ценна и важна инициатива. Нашите автори седят добре. Не са по-ниско ниво от това, което се показва извън нашата страна. Те следят, работят и се развиват също така добре, както се развиват и хората, които са извън нашата страна. Просто вече нещата са толкова напреднали като комуникация и мисля, че не сме по-зле от тях. И всъщност това е идеята, показвайки се в културните институции в чужбина, както е в културния институт в Лондон, който държи доста високо ниво и мисля, че така е престижна институция. Мисля, че тази тенденция, която развива
културния институт в Лондон на представяне на, така, на български автори е прекрасна, защото всъщност се вижда, че ние сме на много високо ниво. Драги граждани на Лондон, нямам търпение да се видим, да споделя скоро с вас моето изкуство. Надявам се да бъде скоро и да ни позволят това да се случи обстоятелствата. Бъдете здрави и до скоро!